Им прави, че по им сладко. Знаеш кой си шоу? Я буду огън. Става, да? Я поне. Само искам да кажа, Маруанката беше много приятна. Кой? Кой? Много приятна. Виж, ганджата. Егото съм забелязал. О, ай брат, го, един... Коте там сет нет гейм да играе. То как начало? Мълчи го. Моля, дето там. Имаме проблеми с техниката. Защо не става? Виж там горе екрана. Виж кой е зле. Не става ли? Сега съм. Не става. Кой не става? Фак! Пребаха новата технология. Я те усти. Трябва да издишеш човек. Трябва да е по-тънко нещо. Дай нещо по... Не става. Дай един винт от там е чашката от нея. Ето е. Чакай, той се един. Кой си ти? Да, знам, бе. Шейпа, майката. Всичко се записва. Знаеш кой? Раде. Я да видим със сигурност. Кало махни са. Ай ти. Така. Играем я това. То ти... Класика, жанра, бе. Ски колко? Абе, хубава е една така игра. Колко килобайта е? Раде. Ти... Няма да сто. Що го показваш, бе? Не издавай. Един мегабайт памет. Мала? Каква игра? Няма един мегабайт. Чуй ли, бе? Хубава е, Не, ако една така няма 100 килобайта от чиските с 909 хиляди там и кусур. 900 Я някой да удря, бе. Така удря. Няма ли звукта и нещо? То тази игра има саундтраци, човек. То, нали с музика, дете? Да, има саундтраци. Ай ще убива. Имаш ли ги? Знаеш, човек, какви са мелодики, че умреш, не се ли сещаш? Ай се. На Марио в подземието. И трябва да стои. Човек. Само виж. Каква преебаски, бе? Чакай, правя документация, човек. То си те моя. И колко различни мерники, господи. А тези мерници трябва да значат нещо, бе, човек. Easy brother. Я? Да. А ти, fuck brother. Човек. Знаеш, Искам бира. Трена, знаеш как се видя, човек, сега ти правиш. Ти правиш, човек. И така с апаратчето. Аз малко снимайте, че ме опитписнем. Раде, знаеш ко, тези апарати ги има с жълто, синьо и червено. Вместо е тази сивата лента, различни таки. Една савиш. Не мога си за едно място. Айде спри да скача живот. Не мога си на едно място. Ай, какво ще спра? Искаш бира? А? Каменца.
Котка. Някой друг да иска бира? Къло, Станио? Аз. Станио, искаш ли втора чашка с бира? А? Аз мисля си наля още една. Още две. Чай, бъде. Профил, искаш за досие? Сяре. Ти скрика, представи си, има така билярдна маса, бе. Къде ще я слагаш така? 2 в 1, а? В моята чаша. Ти пак ти човек в движение правиш. После се Къде удари малко? служи си ти, бе. Ако удариш Пастеля, колан слушай. Не искаш ли бира? Ай, ти какви са тези движения? Не съм на влакче, човек. Да ти в ръката, бе. Аре, давай. Ай, чушура спрямо етап. Той няма колело и не може да оправя колела. Задуй, чекам твоето колело. О, Гъс, сега ако имаш... Раде, сега ако имаш едно колело, ти искаш ли да кажеш? Да. Ще не дойде с колело. Какъв удар, човек! да направим по-спага. Чай да го спирам, че става много дълго. Колко